Здравейте на всички, аз съм Kickboxer и днес е края на giveaway-а, с който приключваме и сега ще избера двама участници. Единият ще е печеливш, а другия е резервен. И печеливш е Benny MC, честито. И втория резервен е това. Това съм аз. Аре бе. Айде. Benny MC печели, както виждате. И сега още един. Айде само да ти бъдне Explorer. Ето е рандом. Айде. Айде бей. Shut up. Така. И втория ще бъде... Втория резервен. Извинете. Но просто... Аре бей, ще... И втория резервен е... Cool Scale България. Записал се. Така. До 24 часа трябва да си вземете наградата. Иначе никой няма да взима. Така, довиждане.